Здравейте, хора! Това е втория епизод на The Sims. Не знам коя. Мисля, че 3 или 4. Може би е 3. По-вероятно е да е 3. И хора, направих едно единствено нещо, което беше извън кадър. И то беше да се логна във Фейсбука. Както ви бях казала, че искам да се логна. И тук не мога да разбера какво да направя. Добре. Ще се върна, когато разбера какво да направя. Добре, хора, все още не мога да разбера какво да направя. Този прозорец да отиде тук. Да. Това ли било? Добре. Минахме го. Трябва да се преобличим. Пак ще се върна. Пак трябваше да кашлям. Така. Какво? Добре. Сега да облечем като за вкъщи. Общо взето така правя, когато е в къщата си. Къшнидри. Както казвам, къшнидри. Много мразя, когато симските момичетата са така голи, с къси панталонки. Не знам, просто не ми харесва. Косата я правя така, обаче искам сега да е така. Или така. Или така. Или така. Кажете коя коса е по-хубава за вкъщи. Тази. Тази. Опа. Тази. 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 Или тази. Или тази. Много коси ми харесват. Просто за сега ще оставя така. Но в коментарите ми кажете как да я оставя. Но вкъщи ще е без грим. Обувки. Обувките ще и са... Какви да и бъдат обувките? Не. Ще бъдат... Не. Те ще бъдат. Така, направихме си симската за вкъщи. Готово. Нека да си увелича малко звука. Пак ще се върна, само да кашлям. Така. Къде да го сложим? Ето тук ще го сложим. Ето тук най-отзад. Да. Така. Искам да се направя нещо като градинка тук. Добре. Искам да се направя нещо като градинка. Ето тук ще бъде едно дървце. Опа. Без да го сбърках. И така. Дай да го видим. Опа, изнете. Просто пак трябваше да кашлям. По-скоро не, но... Ето тук ще го сложим.
Да, пак. Така. Да. Пейката ще обърнем. Ей тук ще бъде. Не, ей тук. Така. Изнете. Ще чакам. Ей това дръвце. Трябва да отиде... Това дръвце трябва да отиде ето тук. Супер. Да. Пак трябва да крашнем, но... Я да рекнем буклука. И ще ни даде 5 XP. Да, то всъщност така се фарми XP. Удраш. Сега да го дигнем за 7 XP. Или поне върнете клипа и ще видите. Оф, тая пейка е много набутана вътре. Ей, тук искам да е. Не, ей тук. Супер. Така. Какво трябва да правим сега пак? Така. Включихме си лампичката. Сега нека да се изключим. Добре. Какво трябва да направим? Не можах да разбера. Дай ще... Да, нека да го съберем. Не, за 5 XP. Трябва да стана на 10 левел, за да отключа етап планета. И ще мога да играя с Ванеса. Да отивам на гости. И на много други хора. Добре, тая песен ми се заби в главата. Така. Добре. Ей, сега пак ще се върна. Добре, хора. Нещо много кашлям. Абе, що не искаш, бе? Иска писа. За 6 секунди. Вижте я нашата. Бадунана. Нито не е мокра, нито не е суха. Не, всъщност сухо е, но... Добре, какво трябва да направя? Не мога да разбера. 3 левел съм. Гледа телевизия за 4 минути. Така, не мога да разбера още какво за Бога трябва да направя. Майко, че съм просто. Добре, махаме го. Yes. Така, ела сега да съдиш моето момиче едни домати. Аз пък трябва през нощта, там през нощите, например, докато спим, ще я пускам да прави за пари и XP. Такива домати обаче от големите тега. Абе, първо ще ви покажа общо взето как изглеждат. Кажи ми, че това е.
Ако не е това, аз направо ще стана. Не знам на какво ще стана. Така. И хора, както гледаме, това е. Познах. И сега съм 4-ти левел. Имам писмо. Вот. Парички. Добре. Мога да свана в момента. Чакай. Така. Аз през нощта я пускам да съди от тези домати. Деца. Да. Добре. Само си губя време. Хора, това е от мене за този клип. Дано ви е харесало. Дайте по един лайк. Ако не сте се абонирали, сега е ваша шанс да се абонирате за мен. И да. После ще построим това, където ще работи тя. И да, това беше от мене и до скоро.